Hajde, priateľ! Tam ima cel nepoznat sviat z drakony. Neverojatno. Какво ще кажеш? Как да я кръстим? Сърбя ще подмишница. Сигурно си мислиш, че знаеш много за драконите. Познавам ли ви? Не, но една майка не забравя. Всеки дракон си има тайни. И аз ще ти ги покажа. Ти знаеш ли за това? Това е майка ти? Вече знаеш защо съм такъв чудак. Харесвате. Еха. Нещо се задава. Нещо невиждано досега. Какво има там? Аз единствен контролирам драконите. Драго Кръворък е луд човек. Ще му разкървавя ръката с лицето си, ако ми пипне дракона. На 20 юни. Тате, трябва да ти кажа нещо. О, богове! Знам какво ще кажеш. Красива си като в деня, когато те загубих. Сега сме екип. Какво искаш да направим? Драго идва за нашите дракони. Трябва да го спрем. Заедно. Спокойно, приятел. Няма да позволя да ти се случи нещо. Ти имаш сърце на водач. Моето момче! И душа на дракон. Знаеш, че това не се изпира. Свалете ги веднага! Е, значи на дракони, пазете се! Горе главите! Тези неща не ни слушат! Те са бебета! Не слушат никого! Покажи им, халцук! Хайде, приятел! Дръж се! Как да си дресираш дракон 2? Разсейвайте, Алфа! Приятен полет! О-оу! На 3D, Real D 3D и Digital 3D.